вие, драги телевизионни зрители, вие сте с най-модерното следобедно ток-шоу «Споделено с Кали». Предполагам, че след време в учебниците по анатомия ще внесат сериозна корекция. Към вида Homo sapiens ще включат един придатък. Този придатък, в зависимост от обекта, ще бъде или мобилен телефон, или таблет и ще се изучава като нещо жизнено важно. Така си мисля, защото често виждам хора, които получават паника атака, щом разберат, че нямат покритие или безжичен интернет. Днес ще си говорим за това естествено продължение на ръката. Мои първи гости са Жанет Чомакова и Цветозар Атанасов. Здравейте! Много ми е приятно. Харесвам, когато продължението на ръката ми е друга ръка. Така ли? Да. Добре. Това го... че красиви неща тук. Че хубави работи. Много хубави работи. Как човек да не му е естествено продължение на ръката? Това, например, какво е? Будилник. Това е нещо интересно. После ще ми кажеш. Да. Добре. Говорим за това, че в днешно време хората сякаш не могат да живеят, ако са си забравили телефона, ако нямат нещо в ръката си. В смисъл, тези неща заместиха много сега. Трябва да е намалял броя на пушачите. Защото, нали се сещаш, като държиш в ръката, това няма как. Също някои могат и това да правят. Да. За вас как стои въпроса? Вашия живот обвързан ли е с тази технология по някакъв начин? Например, мобилните апарати? Ами, честно казвам, последните няколко години, да не кажа 15, мобилните телефони станаха не просто нещо изключително, станаха нещо основно от живота ни. И от мобилните телефони естественото продължение отиде към смартфоните и таблетите. Така че те станаха нещо напълно нормално за всеки човек. Вие работите в такъв офис, в който се продават тези техники. Увеличи ли се продажбата на тази технология напоследък, мобилните апарати? Ами в интерес на истината, в началото, когато излезнаха първите смартфони, това беше 2007. Като този, например. Този ли? Да. Не, този ми беше телефона преди 13 години. Но го донесох да се види огромната разлика между телефона преди 13 години и сегашните телефони. Трябваше да донесете един преди 15 години, беше такъв. Тогава бях в детската градина, не можеше преди 15 години. Чакай, аз наистина изглеждам много добре за възрастта си. Да. Така че в началото смартфоните бяха много скъпи и не бяха толкова достъпни за хората, но последните 2 години вече станаха така много добра, на много ниска цена и все повече хора ги ползват и отчитаме. Защо им намаля толкова цената? Защото потреблението се засили и се появиха много конкурентни фирми помежду си. Защото че ми харесва, може ли се го задържа? Може. Защото повече производители почнаха да работят смартфони и естествено еволюцията доведе до намаляне на цената им. И от друга страна, разбира се, и операторите така помагат за това голямо потребление на смартфоните. Добре, не можеш вече да отидеш да... Вие имате семейство, предполагам? Да. В тоалетната с мобилния телефон ли влизате? Ами понякога да, само в банята не влизам с мобилния телефон, защото няма как. Но понякога говоря по телефона и в тоалетната. Нали? Да. Ужасно. Не знам дали това е деформация професионална, но сигурно има и други хора, които въобще това не им е професия, обаче го правят. Например, моята майка, като не си вдигне телефона, се прави луда. И казвам, разбираш ли, това е мобилно устройство, т.е. трябва да го носи навсякъде със себе си. И много създава ли дискомфорт това, че непрекъснато вече благодарение на тези технологии очакваме да свързваме всеки един момент един с друг? Ами, аз се сещам за преди 15 години, когато стояхме в къщи до стационарния телефон, чакахме да ни се обади нашия приятел или приятелка и беше много... Сега го отчитаме, че е било много неудобно. Така че ако мога да кажа с една дума, телефоните дават удобство и правят живота на човека по-лесен. Ама как живота на човека може да стане по-лесен, като ти удълже екрайника и се толкова, примерно, тук така израстат си имаш? Това не е удобство.
Даже изключително навлиза в личното пространство на човек. Съгласни ли сте с мен, Жанет? Ами, не съвсем. Може би вече тези навлизащи устройства с по-големи дисплеи ви се струват по-неудобни за държане и затова това продължение така нещо ви е изкуствено и не ви е добре. Обаче, ако се замислите по какви удобства ви дава и с какво ви помага в ежедневието, тези какви удобства ви дава? Вие знаете ли колко семейства се разделиха благодарение на тия SMS и на тия смартфони? Да, от такава гледна точка, и благодарение на разпечатките, които някои мобилни оператори дават. Сигурно има и такива случаи. Но и преди смартфоните имаше много разводи, така че... Не чак толкова процента, значително нараснал, моля ви се. Това е естествено продължение на ръката на човека. Направи такива порази. Останахме по-малко социални. Прави ли ви това впечатление? Или повече социални? Повече социални по какъв начин? Виртуални. Виртуално, да. В допълнение на нашето общуване, което е естествено и директно, се появи и това. Но това... вас не е ли по-хубаво да ме виждам? Вие сега ще ми кажете, там мога и да ви виждам. Когато не мога да ви виждам, искам да ви чувам. Добре, искате да ме чувате, можете вече и да ме виждате на новите телефони. Но друго е да усетите тази химия, която има между хората. Как ще разберете аз какъв човек съм по телефона? Точно така, но ние с вас не може да стоиме 24 часа заедно. Когато можем, ще си говорим директно. Когато не можем, ще използваме телефона. И ако сме далече, как си говорим? Тоест искате да кажете, че това естествено продължение на ръката ни прави по-комуникативни, по-социални, повече от това, което бяхме. Мен пък ми се струва, че някак си затрудняват живота на хората. Увеличиха се сметките, съгласете се. В смисъл, разходите в едно домакинство се увеличават, плюс сметката за един телефон. Тоест в едно домакинство има по 4 телефона. Ако 4 членно семейство, 4 телефона. И децата има. Със сигурност се увеличиха сметките, обаче човек получи много повече като възможности и като услуги. Да, разбира се, например, може с това за локацията, дето е, да разберат по всяко време къде съм. Няма скриване. Да, това е едно неудобство, да, до някъде. В друг смисъл обаче... Но пък в друг смисъл, не дай си Боже, ако ти откраднат колата, ще можеш да разбереш къде се намира. С телефона? Да. Ако съм си забравила и телефона вътре. Не. Нормално е, че телефона като естествено положение на ръката ти стои в ръката. Виждали ли сте хора, които... Вие спадате ли към този тип хора, които... Къде ми е телефон? Край не мога да изляза без телефон, забравих с телефона. Вкъщи връщаме се край. Не, някой път аз влизам умишлено без телефон. Стига, бе. Да. Майтап си правиш. Сериозно. Как живееш без телефон? Към момента съм жив, значи все пак оцелявам. Колко време изкарваш без телефон? Няколко часа. Няма никакъв проблем. Виж какво нещо е няколко часа. Преди живеехме без телефони. Беше толкова хубаво, изчезвам, никой не ме знае къде съм, прибирам се, прибиват ме от бой. Обаче пък никой не може да плати прекрасното удоволствие. Иначе винаги се намира някой, който да ти секне удоволствието в средата на голямия кеф. Телефона, ало! Ама пък колко пропуснати разговори имахме? Моля? Колко пропуснати разговори имахме тогава с хора, с които искахме да се чуваме, обаче не можехме. Да, но сега имаме много пропуснати срещи. Не, обратното. Срещите ни останаха същите, но в допълнение към тях дойдоха и тези разговори, които не можехме да направим тогава. Добре, аз също съм такова жертва на това техническо поколение и на всички тези мобилни неща, но все пак аз си залагам на живичкото. Ще ми се да отида в гората. Мен ми допада, когато няма сигнал в гората. Вашите мобилни, вие работите към един мобилен оператор, стремат ли се към все по-ново и по-ново покритие, за да могат навсякъде да хванат? Може и под земята 20 метра да има покритие. В интерес на истината всички мобилни оператори се стремат да имат голямо покритие, защото повечето хора пък предпочитат, като отидат някъде в планината, да имат сигнал. И при всички положения опитваме се да направим, както казах, по-удобен и по-лесен живота на хората. А пък който не иска да има сигнал, той просто изключва телефона. Да, бе, и казва там, абоната изключи от телефона си. И трябва да се мислят едни схеми там с махане на батерията, все едно ти е паднал сигнал или батерия, въобще е страшно. Ето къде ни зарибяват да си купуваме все по-нов и по-нов телефон. В рекламите вижте ги, а после ще си говорим с една дама пиар на технологична компания.
технологии, които последните години се превърнаха в естествено продължение на ръцете ни. Моя гост са Жанет Чомакова и Цветозар Атанасов. Компания вече ни прави и Соня Славчева. А аз се чувствам, че... Тези посмет с вас. Чувствам, че преживявам Коледа отново. Защото тук е пълно с такива джиджавки и макар преди малко да твърдях, че те пречат на ежедневието ни, изобщо не съм вече съгласна с това си твърдение. Отказвам се от твърдението, тук е пълно с хубави неща, които искам да почнете да ми ги представите. Защо? Не ми казвате, че какво ще правим тук? В тази чаша можем да демонстрираме как се мие една клавиатура, защото вече това как ще миете клавиатурата, бе, госпожици? Тя се чупи. Това е абсолютно възможно. Вече такива оправдания, като няма да ядеш пред компютъра, ще разлееш нещо на компютъра, на клавиатурата, това не важи. Тоест, може всичко това да се случва. Да пием кафе, да разливаме. Кафето лепне? Не лепне, защото има възможност да се измие с сапун. Значи... Може даже и на чешмата. На обикновена чешма да я измием. И аз мога да покажа сега как става това. До края, донеси нещо щупено тук. Не е щупено. До края, докато си говориме, ето тази клавиатура ще остане в тази чаша. Какво ще вържем тази клавиатура, за да ми покажеш, че работи? Към един компютър. Къде го? Този компютър става ли? Не, това е таблет. Това е таблет. Това е таблет. Чакайте, не ми се смейте. Аз доскоро си мислех, че компютър е монитора. И ако обичате... Не го правете, моля ви се, не дейте, не сте сигурна, че на моя отговор... Аз съм 100% сигурна. Ето. Потапаме я тук, стои през цялото време, докато си говорим. Жичките му? Жичките, тях можем да ги потопим. Не, дейте, моля ви се. Ето. Всичко, щом има капача, може да се потопи. И сега това нещо си го изваждам. Колко време да кисне? Може да кисне, и колко време сте го заливали с разни неща. Значи ако е с мед, да покисне 2 часа. Имаше един виц едно време, че един програмист не може да остане никога гладен, защото като се обърне и изтръска клавиатурата и от нея изпадат най-различни неща, които може да го поддържат жив. Добре, нали мога да кажа името на Стив Джобс, нали може? Може. Да. Този умря. Кой ги измисля тия неща вече, бе? Неговите последователи. Тук е пълно с... Боже, никога не съм вярвала, че нещата, които едно време гледахме по телевизията, днес ще бъдат абсолютна реалност в нашия живот. Технологиите се развиват абсолютно непрекъснато. Има дори продукти, които се зареждат изцяло с слънчева енергия и да речем, изчислили се от компаниите, че ако ползваме клавиатура, която се зарежда от слънчева енергия или дори само от светлината на монитора, на който пишем, в един офис подменим всички тези клавиатури, ще спестим 13 милиона батерии. Защото той ще спестим енергия и ще допринесем за това да не продължава това глобално затопляне, на което можем да станем жертви един ден. Да, защото ако трябва да бъдем честни, във всеки един офис, във всеки един магазин има къде да си изхвърлим батериите, но някакси тук нямаме този навик да го правим. Трябва да се поставят такива кошчета не само в офисите на мобилните оператори, не само в магазините, които продават техника. Мисля, че и в училищата трябва да се поставят такива неща, за да се създават такава култура още при децата. Абсолютно. Така че това нека да бъде ваша инициатива. Обърнете се към вашите шефове. Ако вие не сте шеф, вие ли сте шефовете? Ама сте на голямо... Все още не. Пожелавам ви да станете. И вие? Благодаря. Предприемете го това нещо. Добре, сега това нещо, от друга страна ще го накиснеш ли? Можем да го накиснем от всяка една страна, да го потопим под чешмата. Ето, то се изтича. Добре, от какво е направено това нещо, че така... Честно казано... Отидем от сензорното дисплей, че всичко... Честно казано, аз не съм... Добре, вижте, оставете ни го след това, след предаването. Това нашите редактори на предаването ще работят с него. То вече е повредено и без другата си го оправя. Със сигурност не е повредено, това ви го гарантирам. Още повече, че са лазерно гравирани всички тези буквички и цифрички на клавиатурата, т.е. колкото и да миете, колкото и да експлоатирате. Това ли пречи да бъде повредена тази джаджа? Не, самата основа, от която е направена, е така, че водата се изтича абсолютно лесно и може просто... Не задържа вода? Не задържа вода. В момента няма къде да ходи, то просто си я задържа. В момента това е направено, за да издържи. Тази прекрасна демонстрация. Вие се смеете. Аз наистина мислех, че монитор е компютър. Не съм яла доматите с колцето, но мислиш, че монитор е компютър. Като кажа, виж го този компютър, виж го точно, като никога не съм била блондинка. Виж, смете се, ама не съм само аз толкова проста. Има и други прости. Каза се на времето, че ще ходим по участие с компютри, лаптоп, нали? Да. Един мой колега дойде с 2 цигани и му носаха цялата процесори, всичко, за да си включи музиката. Той не знаеш какво е лаптоп. Нищо не знаете вие. И я тук ми пока. Чак. Кажи ми за другите 2 клавиатури. В смисъл, ако ги ударя в земята, ще работят ли пак?
Това така, ако му направя штрак, ще работи ли? Не. Трябва да направите едно огъващо се. Има и такива. Едно гумено съм в смисъл, виждала. самата технология достатъчно е напреднала. Но като си говорим за естественото продължение на ръката, аз съм сигурна, че никой от нас не пише вперен в клавиатурата, търсейки буквите. Аз така пиша. Защото според мен си много заета тук в предаването и нямаш време да чатиш много с приятели. Опитах се да си ги подреда така пръстами, не става така ми е по-лесно. С по едно пръстче. Как ще е да е? Но така или иначе го правиш без да търсиш самите букви. Да, малко или много човек е привикнал вече до толкова с клавиатурата, с мишката, че ние не следиме самата си ръка. Това е наистина част от нас, когато ние действаме с тая техника. И аз искам да се върна малко назад в разговора, който протече, защото това, което ти каза, извинявай, нали не ти си говорим? Разбира се, че не ти си говорим. Това, което ти каза, че технологията ни отдалечава, аз не мисля така. Аз говоря за живия контакт, защото съм много класически тип човек. Обичам да нося черно, обичам да се целувам преди да правя секс, обичам да докосвам хората по ръцете, дайте си ръката, женете. Обичам тези чисто човешките неща. Така е. Аз съм един аватар, разбирате ли? Така е. Аз съм страшно много за чисто човешкия контакт. Обаче, ако се замислим в България, колко много хора са напуснали тази страна, отивайки да търсят някакъв по-добър живот извън България. И пример, аз мога да дам пример от моето семейство, където сестра ми вече години наред живеят в Сиатъл. И освен всичко друго, това не е в Европа, където разликата 1-2 часа. Нека да извадим, аз лично се притеснявам истински. Ето колко. Аз гарантирам, че няма проблем, обаче, щом пък такова притеснение, дискомфорт тук образувахме. Тя е абсолютно суха. Абсолютно. В смисъл, някакви капки остават, все едно е намазана с вазелин. Ужас. Боже Господи, това да не го вижда сина ми. А тази четка е за? Тази четка, ако вече има някакви тотални щити. Да, по нея да почистим между... А для той чук да избиеме, защото има... Вие не знаете колко са изобретателни децата, с това мога да улепат толковията. Ще трябва така да я почиствам телче и така нататък. Да. Сестра е в Сиатъл. И моите родители, които са така на една възраст, която за тях това е изключителна иновация, нали, да прелистват и така само с пръстче и всичко да е тъч. Представям си баба ми, ако беше жива, миличката, Бог да я прости, ще гледа като изтребител. Тя ще да поиска таблет да й подариш. И въпреки всичко, те ползват уеб камера. И това е тяхната единствена възможност да общуват на живо. Имат уеб камера с high definition. Чували ли сте възрастни хора как говорят за тази технология? Лаптопове, компютрове? Да, чувала съм. Но когато опрат до тази технология да я ползват, те вече стават взискателни и искат да бъдат част от нея. И те дори вечерят заедно с сестра ми, които са на 10 часа разлика от тях. Едните закусват, другите вечерят, сложили си уеб камерата над телевизора и това е единственият начин те да бъдат близки. И замислете се за всички хора, които просто имат роднини в България. Почти няма човек, който няма роднина, който е извън. Аз вече като се замисля да ви кажа, не ми трябва и мъж си направя една холограма. Я тук искам тази демонстрация. Една холограма си вечерям с него, си го изключвам като ме дразни и въобще за какво ми е изобщо да има живи хора. Шегувам се, разбира. Това е преди, по време на рекламите, аз казах, че ти си правиш майтап. Не. Ама не, ти си правиш майтап, защото искам сега да ми покажеш. Той ми обяснява, този човек е тук отдясно, жив човек, не е робот. Тя да нямаш някой чип на врата тук. Само микрофона, няма други. Я да ти нямаш. Няма чип, бе, жив е. Гарантирам, от 15 години не сме му слагали. Изключи и включи пак тази клавиатура. Виж каква клавиатура, виждала ли си? Виждала съм в тези филми, дето правят престъпления с тях и за да не оставят отпечатъци. И сега това нещо мога да го ползвам като реална клавиатура. Категорично. Към всеки телефон, който поддържа Bluetooth. И я натисни едно копче. Ето. Виж, пилка. Ужас, ти си магиосник. Ти си Дейвид Копърфилд. Добре, сега ти си го взимаш ето това в сака и тръгваш и някъде виждаш компютър, шляк. Абсолютно. Сядам и пиша. Но по-хубавото, което е, че всички устройства стават все по-малки и на нас ни става все по-удобно да работим с тях. Да, бе, по-малки. Не така с какъв телефон говоря с такъв. Да, но този телефон е и компютър. А можеш ли да си вземеш под мишницата твоя стария компютър, който е с някъде такъв размер и да ходиш някъде, да пращаш мейли, да пишеш в хора, Фейсбук? дето го правят. Разбираш, те не имат работна ръка, те много са техника. Да.
Обаче, слава богу, ние вече имаме възможност да сме с тия големите Обаче телефони. сега, ако тръгна да го пускаме ето това преди 13 години, ето тук във водата, лошо му се пише. Но така или иначе, той никой вече не може да работи с това. Има изследвания, които показват, че децата вече като започнат да четат списание и те прелистват по този начин. Смисъл, все едно списанието е тъч, искат да видят следващата снимка и не отлистват страницата, а просто правят така с пръстчето. Да, ние се шегувахме, че малкият ми син няма да знае какво е копче. Да. Всичко е тъчскрин. Всичко вече е тъч. Да. Кои са най-търсените технологии, Жанет, напоследък? Кое купуват най-много? Таблети или телефони? Ами таблетите са още една нова категория. Не може да се каже, че са толкова масови устройства, защото хората още не са усетили какви са и предимства на тия устройства. Но със сигурност аз горещо го препоръчвам, защото аз го използвам много и то най-вече извън работа, да. А какво е фаблет? Фаблета е по средата между телефон и таблет и той между 5 и 5,5 инча. Фаблет. Като фон Като и фон таблет. и таблет. Да, но по размер на дисплея е по средата между двете. Значи аз в момента ползвам фаблет. Така ли? Да ви кажа. Ти в момента ползваш фаблет. Да. А не знаеш ли, че ползваш фаблет? Изобщо никога не съм имала представа какво ползвам. Съвсем си в крак с нещата. С модните технологии. Добре, приятели, времето е такова, че на много хора им се налага да са като залепени за телефона или таблета си, за да могат да си вършат работата. Да посрещнем Никола Балов и Христо Гешов. Развали се! Нищо не мога да го върна в момента. Ако искаш ли как да го направим? На другия, но то може ли да бъде? Няма сим-карта. Така, вече в студиото ни имам две млади момчета, които са се пейстанали на дивана ни. Виж какви думички използвам. Забелязвате ли, че напоследък младото поколение говори така: пейст, логнах се, чекнах се, адни ме. Тези думи навсякъде ги има. Ти си блогър, аз пък изобщо не знам какво е това. Блога ми звучи като барлога. Имам сайт точно за тия неща, за телекомуникации, нови технологии и там пиша за тях. Блогър, обясни ми го с чисти човешки думи. Какво правиш ти, каква дейност ти Това е извършваш? сайт, в който се пишат новини. Сайт е едно такова нещо в интернет пространството, Точно което така. му написваш адреса в едно празно прозорче и се отваря това, което правиш ти го пълни с информация това нещо. Да. Блогър е човек, който качва информация в... Не, това е просто формата е такава, като дневник, новините излизат една по друга и се пише периодично там. На колко години си ти? На 25. Какво е според теб, имаш така сериозен опит, предполагам, за 25 години, отношението на моите хора към смартфоните? Могат ли да живеят без тях? Би трябвало да могат да живеят без тях. Ти можеш ли? Да. Да? Но ти в момента в ръката си държиш телефон и си пълен с слушалки и кабели целия. Трябва да ви проверявам за чипове преди да влизате в коза. Тя няма 100% и Жанет няма 100%. Мене ме провери. Теб те проверих, нямаш да. А ти какво правиш? С кое? С живота си. С живота си предпочитам да се срещам с хора на живо, затова искам да говоря... Здрасти, как си? Виж, моето продължение на ръката е твоето продължение. Моето продължение. Дамата каза, че хората с интернет и с тези устройства са станали по-социални. Напротив, за мен тези устройства карат младите хора да стоят вътре в къщи. Те живеят един виртуален начин на живот, което за мен първо не е здравословно по много причини, защото те не стават от стола. Само да направим една лека вметка. Когато ще говорим за социализация, трябва да дефинираме, що е то социализация, що е то социален контакт и как се реализира той. За да не сме в част по социология, ясно е, че това е вид социално съществуване, но по един по-особен начин. Не реално, виртуално. Иначе това са много бързи комуникации, много бързо се върти бизнес. Да, бързи комуникации, аз не съм против това нещо. Да, напротив, аз също го използвам, но не мисля, че 24 часа от ежедневието ми трябва да прекарвам с тези устройства. Никой от нас в студиото не мисли просто така. Просто е първа натоварващо. Да, всеки има мнение, нормално е, всички сме различни, всеки, дори от публиката, те... От публиката, като ги гледам, те изобщо са като мене. Мислили си доскоро, че монитор е компютър. С леки изключения, нали?
Но ето този, пък ти на колко години казваш, че си? На 23 почти. С 2 години си по-малко от него. Той според мен ти, за да си блогър, трябва много да си седиш вкъщи, нали? Ами, това е работа, нормална работа. Седи си пред компютър. Защо не си кървясал очите си? Такива ли са? Защо не са, казвам? По принцип са. Ето, виждаш ли? Както А с колко човека се срещаш на ден и с колко си пишеш в интернет? Така е, това е извън... Не го отрича момчето. Но това е твоя избор. Да. Нали? Това е работа като всяка друга. Повечето хора днес си работят по цял ден пред компютър. Така че, ако говорим за компютъра, вече смартфоните са друго нещо. Свържи ли клавиатурата? Не. Сърдите съм ти. Нещо да. Заради тебе тук. Сърдите съм ти. Това сега, ако го пусна тук. Нека да се ограничим само до клавиатурата. Запускане. Това е за хора, които като мене, цялото ми уважение към всички, които излизат от вкъщи без телефон. Аз съм от хората, които останали без телефон и спадам в такъв нечовешки дискомфорт. Аз съм същото с тримето и говоря. Така че това е една малка джаджа, която невероятен звук. Всъщност, Вари, аз съжалявам, че не взехме телефон, от който можем да пуснем много музика. Да. Това е тон колонка, която се връзва с Bluetooth към смартфон. Към смартфон. И освен да слушаме музика... Как си изказах! Това е... Точно го каза. И това дори в колата можем да си го сложим и да си водим абсолютно всички разговори. В къщи и телефона ни докато... Hands-free. Като hands-free. Това ни спестява по 20 лева на полицай. Точно така. Това е една добра инвестиция. Абсолютно. Да. Защото това може да ни остане в колата, в къщи, телефона да е в чанта. Колата ще го оставиш и какво ще правят? Кръците ще разбият, ще го вземат и после на пазар на черно. Колко струва това? Това струва 160 лева. На женския пазар 30. Видя ли сега? Открадното. Някой ден се остава в колата. Да, но окей, когато се прибираме вкъщи, може да не варим дори телефона от чантата си, Това вече ме заинтригува. Да, да си го оставиме на плота вкъщи и докато приготвяме вечерята, може дори да се обадим на мама, да я питаме, това свинско се зеле сега. Как ще я набера от тук? От тук има възможност да се набира. Излизат ли някакви такива цифрички? Излизат, да. Просто наистина съжалявам, че не взехме, за да демонстрираме към момента. USB, AUX... Изход е AUX. Аз съм много напреднала технологично. Да, зарежда се само през USB и съответно включ и изключ бутона. Това е благодарение на вас, посещавайки такива места, на които вие работите. Така съм ограмотили, пребивайки там по един час, защото докато си седа и докато ме бодалка, че не мога ми вържа клавиатурата, аз си накупвам 100 неща. Това е целта. Освен това, на чудесни лизингови планове ми ги предлагат. Така че не ми струва почти левче на месец. Няма да усетите, нали? Няма да усетите. След предаването, докато го вържиме, ще може да купи всички останали устройства. Ще си ги купя, някой от тях ще ми бонус ще има, нали? Вие обичате да подарявате. Има бонус, да. Само кажи за онази клавиатура е там. Онази клавиатура е, аз се наричам за младите, не мога да я стигна сега. Ще я подадеш ли на дамата? Блогър? Викат ли ти блогър? Да. Не ми викат блогър, като име просто. Като прякор. Примерно, здрасти, блогър, как си? Не. Защото на мен така ми каза, здравей, певица, как си? Не, Никола. Добре, Никола. Това се закачва за таблета? Това се закачва за таблета и след това му служи като покривчица, т.е. закрепва му дисплея. Мултифункционално. Да. Като вече... Става ли да си режем зеленчуците от обратната страна? Да. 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 Може ли да пробваме? Може да направите, виж какви чудесни идеи давам. Много функционални устройства. Пишеш тук, нали, чакай малко да нарежа лука за супата и го обръщаш и край. Да, но аз нещо по-полезно ще предложа. Слагаме си таблета, отиваме на лекции. Да. И няма смисъл да пишеме на ръка, там можем да записваме директно какво ни казва преподавателя. Пак така, не? Можем дори да сверяваме в интернет дали нещо не ни лъже той професор, който седи и ни говори, защото те тия лекции... Виждаш ли колко е полезно? Да. След това го събираме и го слагаме в чантата. Заедно с нашия таблет това ще тежи под килограм. Ясно, ама аз пиша по-бързо, отколкото на клавиатурата. Говорите как говорят в университета, защото не аз съм ученичка. Ама защо през таблета съвсем спокойно един диктофон, като пуснем и ще ме осъдят, ако ме хванат, че ги записвам. Кой? Те? Нямаш право. По принцип, да знаеш. Знаеш ли, Кали, аз предлагам вие, фолк-певиците и по принцип тая гилдия певци, да не ходите вече на участие, защото има достатъчно музикални програми, телефони, мога да си ги гледам. Ти видя ли това? Да, видях го. Изобщо няма смисъл да ходите никъде, ние мога да си ги гледаме така ли. Ама тези хора ще умрат от глад, не е така. Не е така, за да ми направиш холограма, не, ами какво се казва?
Холограма? Да. Боже, как ми идва естествено отвътре всяка. Ма ти си много добре подготвена. Знам аз. Цял живот съм боравила с тези термини. Една холограмка, за да направиш на кали, ще ми платиш тук 2-3 милиона и излъчваме колкото искаш. И после мобилният оператор веднага ще има план за 30 песни на Кали. Еди си колко лева. Просто ни заражат чудесни идеи. Жанет, ти каза, че ползваш таблет. Или Да. какво беше? Всичко ползвам. Ти ползваш фаблет. Фаблет. Да. Фаблет. Фаблет. Това много мангалски звучи. Фаблет. Виж как... Странно звучи. Верно е. Да. Колко време е редно едно дете да прекарва от ежедневието си с таблет според теб? Замислила ли си се? Ами едва ли може да поставиме някаква... Рамка и граница? Със сигурност не. Но децата толкова напреднаха, те са толкова напреднали с тия технологии. Аз просто им се удивлявам, защото те като че ли са родени с това. Хващат го в ръцете и могат да направят повече неща, отколкото аз дори. Не знам как им идва, интуитивно. Те сигурно го правят аз от като само роди себе трето си. дете, то ще си излезе направо с смартфона отвътре. ние ще го доставяме, няма проблем. Просто да направиш на На изхода да му подам едно телефонче. Вземи това, мамо, и продължаваме нататък. Добре, ето заговорихме за това, че са естествено продължение на ръката ни. Заговорихме за това, че е супер удобно. Тук обаче вече аз минавам малко в тяхната група. Става просто за училището. Що децата трябва да се гърбат, да влачат чанти по 8 тона, което е хипер нездравословно, да вадят едни учебници. Тук ще за те оборя, направата защото на те един... вече не носят чанти. Да, за направата на един... Не така, за направата на един учебник си сичат, не знам си там колко дървета, които са ни необходими. Защо Тук да нямаме таблет? Образователната система да не може да даде пари на фирми, които са изгодни на някои, за да направят учебниците. Нали? И аз това си мисля, че тук има книжна мафия. Естествено. Ние можем ли да се преборим с тази книжна мафия и да накараме хората да ходят, детето ни да ходи с това на училище? Има такива проекти. Ами ако мобилни оператори подарят на образователното... Не, мобилните оператори трябва да се вържат с образователната система и такива блогъри като тебе трябва да могат да... Нали може да бъде закачено, тук си имам блогър, може да бъде закачен учебници, всичките учебници, примерно за 6-ти клас, чукаш, Enter, кредитната карта, мамо, Enter, 200 лева учебниците, така или иначе не могат да пишат на български език вече. Без да платиш тази цена, да не можеш да ползваш. Точно така, в електронен вариант, това вече е бъдещето, според мен. След няколко години ще го има. Учениците просто ще си... Знаеш колко струва един комплект учебници? Не. Значи ще ни заколят след това предаване. Ама точно това ще ги направи по-евтини, между другото. Ти си рисков такъв фактор, сега в момента седиш по улицата. Добре, университетите вече го правят. Има задочно обучение. Тоест човек би могъл да си влезе в системата, оттам да си направи теста, оттам да си подаде заявлението, да избере допълнителни часове и така нататък. Щом вече има стъпки направени в тази посока, въпрос на време е и по-ниските класове, имам предвид там от 5-ти клас нагоре, примерно, да започват по електронен начин да подават домашни, да проверяват, да бъдат по-интерактивни дори със своите учители. А защо не и една родителска среща да бъде направена на онлайн конференция, да речем. Учителят се свързва с уеб-камера, с микрофон, вие се свързвате с уеб-камера, всички се виждат и се чуват. Защо е необходимо 2 часа в трафика на отиване и навръщане до училището? Всеки учител да прекарва, там да се събираме в една зала, всичките публично, всички да бъдем кой там награждавани и така нататък, кой по-пала в родителите му да се срамуват. Ще обясня защо, само че сега нека да видим дали на пазара е излязла някаква нова джаджа. А след рекламите ще продължим разговора си. Здравейте! Днес си говорим за новите технологии, от които сякаш зависи живота ни. Мои гости са Жанет, Светозар, Соня, Никола и Христо. Здравейте отново. За всички, които сега се включват, телевизионните приемници. Говорим си за естествените продължения, вече естествените продължения на ръката на човека на 21 век. Това са компютърните технологии, таблети, фаблети. И разни такива неща. Имам си един гост класик, твърде млад, но явно такъв ще си остане до края на живота си, който настоява за социалния контакт, да си го има така допирам, усещането, излъчването. По този повод ще ти кажа само, че преди разговор ние говорихме за родителските срещи. Аз искам да ги виждам на живо учителките, да ти кажа. На екрана не мога да я видя какви действия извършва, които ми издават много за самия човек.
И още по принцип за мен е така. Живия контакт е много по-добре от... Казвам, че това е една опция, която на нас ще ни спести време и възможности за обсъждане на определени неща. Живия контакт никога няма да бъде заместен. Миличка, в това време някак си ставаме много механични, ставаме в това време. Не си ли съгласен с мен? Съгласен съм. Пестим време за какво? За детето си. Все едно нямаш време за детето си. И всъщност ти го караш на сила, то да не излиза по тая логика. Те учебни часове трябва да се водят само и единствено в интернет. Ние към това ли апелирам? Тези деца да могат да пишат само и единствено на латиница, да не знаят кирилица, да знаят има и клавиатура на кирилица. Да, обаче повечето, аз също ми се е случило много често да не пиша и съм засичал много мои познати, които не знаят правилен български език. Те пишат забелязал ли си и ти, че пишат четворките, чъто с четворка? Това беше едно време в чата, според мен. Ами все още съществува. Аз имам такива познати, които го използват. Аз съм склонен да се съглася, защото трябва да има, може би, някаква граница. Не трябва да отиваме от едната крайност в другата. Защото действително това е така и когато получаваме такива апликационни форми за хора, които желаят да започнат работа, гледаме как млади хора на 18, на 20 години не умеят да пишат български. Това е голям проблем. Да, смисъл, когато предложих това нещо за учебниците, то беше само за учебниците. Аз настоявам да си има тетрадка и да можеш да спиш, предполагам, че ти... Ма не, повечето ученици търсят материали, които са им като домашни и така нататък в интернет. Да, има ги. Аз също съм използвал много такива материали. Всеки използва. Не може да не използваме интернет или тези технологии. Но просто трябва да има една граница, защото спор няма, че младежта, благодарение на тези технологии и точно на интернет, е изключително неграмотна. Да, смея да го твърда, какво че... зло, такова лошо, не е лошо, просто... заключение. Да, аз съм на толкова малко години, но факт е, че има хора, които отиват и си търсят работа. Те идват тука, търсят в София. Ако му подадеш клавиатурата и... Да, ще го напиша, обаче в един момент, като застане до тебе, не може да ти каже едно изречение, какво правим. Има го и този момент. Срещал ли си се с хора, които, нали, имат коментари под твоите блогове? Предполагам, че ти ги следиш. Да. Срещал ли си се с някои от хората, които коментират да не могат да пишат? Моля? Да не могат да пишат правилно. Не, като се види с тях очи в очи, фейс то фейс, много съм напреднала. Същия ли е словореда им, речника им, начина им на изказ, какъвто е в интернет пространството? Ако пишеш културно, на кирилица и всичко е окей, съответно и на живо си нормален човек. Добре, Жанет, идват хора при вас, които нямат представа точно като мен какво значи логване, пейст, копи и разни такива неща и се хвърлят и купуват те всичките технологии. Защо го правят, според теб? Защото улесняват ежедневието. Ама той не знае как да го ползва. Аз самата този фаблет, който имам, аз не знам как да го използвам. Ами, има такъв момент, че хората се нуждаят от малко повече време, за да разберат как да ги използват. Тези неща, които правят живота им по-лесен. Трябва ли да се въведат такива... Не, то вече го има. Аз имам ученик в 6-ти клас, имат такива часове, в които ги обучават. Компютърни. А вие отделяте ли им достатъчно време, за да им покажете как действа една нова технология? Принципно се стремиме да направим така, че клиентите ни да научават защо им продаваме това, защо им го даваме, за какво на продажбата, т.е. Да, и какво ще им даде това устройство. Това е задача, обаче тя ще отнеме време, защото новите технологии се развиват много бързо, новите неща се появяват внезапно и непрекъснато и хората не могат да ги поемат. Трябва им време, за да ги научат. Начина е да ги образоваме, начинът е да им покажем, начинът е да намерят време, в което трябва да свикнат и да разберат защо е това устройство, какво им дава. Ти в твоите блогове, дето качваш там, обясняваш ли как... Не се изказах правилно. Не, окей. Обясняваш ли там как се ползват различните устройства, новите технологии? Да, всъщност това е моята работа. Тоест ти обяснява. Тоест аз като вляза в твоя сайт, мога да намеря как да приложение, как да използвам всичко. Фаблет. Фаблет. Да. Подробности точно... С
Всякакви. Да, за мобилните телефони. Ама ако си ми го обяснил с тия думички, аз не ги разбирам как ще разбера. Не, напротив, точно това е по-масов език, който може да достигне масово до повече потребители, които не трябва да имат някакво специално образование. Добре, последни думи. Защо трябва да използваме съвременните технологии и защо те трябва да изместват чисто личния контакт с другия? Не трябва да заместват контакта. Тези неща по принцип са направени с цел комуникация на далечни разстояния. Срещите не трябва да отпадат. А другото нещо, заради което ги използвам, всъщност е, че те обединяват много устройства от миналото в едно. Вместо да носиш музикален плеер, камера... Добре беше много това. Много на камера, място. апарат, всичко е в едно. Аз си нося телевизора навсякъде. Точно, с този голям екран. Добре, това беше много хубаво и бяхте много изчерпателни. Благодаря ви за прекрасните устройства. Надявам се да ми ги оставите като подарък за това, че ви позволихте да ги рекламирате. Надявам се хората да продължат да слушат радио, макар че, както вече разбрахме, тези мобилни телефони и устройства ни позволяват да слушаме онлайн радио, което прави твоята работа по-широко разпространена. Приятели, Васко Кеца преди пееше да изключим телефона си поне за ден. Днес аз се присъединявам към неговия призив. Но само добавям и интернета. Пожелавам ви приятен ден и внимавайте с продължението на ръката. Да не ви набарят.